Добро утро. Ето е играчката, кучето, емоцията. Айди! Споделянето. И наслада. Сега пак търсим споделяне. Казахме, че ги събираме двете в едно. Добре. Това не се вижда. И наслада. Пак споделяне. Тук се оплети това. Още малко да падне първата емоция и ще почнем да го галим. И наслада. Ай! Споделяне. Браво! И наслада. Браво! Браво! Опа! Браво! Браво! Споделяне. Наслада и пак. Добре. Браво! И сега вече почваме да си галим добичето. Това е изискването за чапи. Все още много внимавам да не излезем от тая конфигурация или тая формула. Хайде. И много внимавам това нещо да не отключи други състояния, които не ми трябват изобщо. Точно това, което прави в момента. Айде бе! Айде! Точно това ми трябва. Браво! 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 Без да има някакви биткаджийски истории като Боян. Ай, тук. И... Ай, браво, моето момче! О, браво! Браво! Чакай, че пак опашката всички търсят. И без да има някаква хипер възбуда. Ай, браво! Ай! Тук, моето момче! Браво! Браво! Тоест, така, ако може да остане играта, ще съм най-доволен. Но, тъй като кучето е малко, още не влезна в пубертета, там ще имаме промяна, която аз не знам каква ще е. Там мога да се наложи пак нещо да се намесвам или да мисля някакви варианти. Така че да се върнем доколкото е възможно на това, което правя в момента. Защото аз това искам от това куче. Така да играе. И ще направя всичко възможно, което знам и мога, да седим в тая игра.